Добър вечер, аз съм Деси Цонева, а вие сте с Code Fashion TV. Добре дошли на Fashion Forge in Rome. Намираме се на това невероятно готино място, киноцентъра, и след малко ще интервюираме известните гости, които са тук. Нека да започнем с някой от тях, да се огледаме. Оп, ето, Крисия, ела! Еха, намерих си първата жертва, както се казва, страхотно изглеждаш. Благодаря. Как се чувстваш на това събитие? Много готино се чувствам, запознах се с много готини хора и нямам търпение да видя останалото от програмата. Кажи ми сега, какво очакваш? Вълнуваш ли се, че 50 Cent ще пее тази вечер? Вълнувам се, разбираш се, вълнувам, той е много готин артист и много му се кефе от мъничка. Да. А какво се случва с тебе, с твоята кариера? Ами, много готини неща мога да кажа. Написах парче, което е малко извън това, което може би съм правила през годините. Пънк и рок, смесено. Wow. Малко да, може би агресивно може да се приеме от някои хора, но се надявам да не се приеме, защото посланието е точно това, че може би трябва да се каже с малко по-висок тон, за да се чуе от хората, които отблъскват уважението и нормалното изказване на дадени неща. Може ли да се каже, че си излязла, така да се каже, извън кожата си малко? Да, може би съм влязла в новата си кожа. Влязла съм в новата си кожа. Ай, бати, хората само минават. Ние с Крисия се опитваме да си говорим. Супер, еми добре, тогава пожелавам ти една страхотно готина вечер. Кога ще излезе парчето? Ами, надявам се до месец. Наистина се надявам. До месец ще слушаме пънк Крисия. Пънк рок Крисия. Много отдавна не ми се случвало да видя Цецо Андреев не на работа, а на парти. Цецо, ти се връщаш, пак си парти животно. Не се връщам, само заради 50 Cent съм тук. По принцип, права си, от много отдавна не хода по партита, но сега няма как да пропусна. Коя ти е любимата песен? Ние тук си потанцувахме малко с тебе преди разговора. Защото бяха пуснали тук, гледам някакви неща. Виж сега, аз по имена не ги знам, но моята най-любима песен е една Go, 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 go. Тя е много яка и за фитнес. Да. След като свърши партито, което днес много ще избухнем със сигурност, какви нови проекти да очакваме от теб? Нови проекти? То при мен е, искам да ти кажа, че тази седмица... Стари няма проекти. Пет нови проекта заснехме. И чакаме сега да се покажат на бял свят. Постоянно имам работа, постоянно нещо ново, някакви нови покани за нещо. Аз съм си отворен и само чакам. Графика ми е пълен до края на годината, така че... Пожелавам ти се и така всеки да ден. Си. Дано, дано, пожелавам ти се и така да си, днес много да си скефиш на вечерта. При вас нови проекти ще има ли? При нас има. След този обаче издай ще нещо, разкажа. Издай ще разкажа след интервюта, че ще ми се карат. Добре, добре. Супер сме. Ето, сега ще вземе и моя проект вече да бъде и репортер. Започнах аз твоите въпроси малко така. Наистина е трудно с моите въпроси. Благодаря ти много, че винаги намираш време за да спреш през нашата камера. Винаги. Ние сме много нахални, много те следим. Аз толкова ви обичам, че въобще не ви чувствам като нахалници. Добре. Какво да ви кажа? Забавлявайте се. Да. И гледайте Code Fashion. Абсолютно. Now shawty, she in the club, she dancing for dollars. She got a thing for that Gucci, that Fendi, that Prada. That BCBG, Burberry, Dolce and Cabana. She feed them fools fantasies, they pay her cause they want her. She like my style, she like my smile, she like the way. Определено в личния ми топ 3 за най-добре облечени двойки тази вечер са Естери Дюк. Здравейте, много се радвам, че сте пред камерата на Code Fashion. Предполагам, че сте си фенове на 50 Cent. Фенове, да, от деца абсолютно. Нямам търпение да го видим тази вечер. Ти наистина адски много си се постарал във външния си вид. Не чак толкова, но по-добре, но благодаря. Киноцентъра знам, че ти е като дом. Обичаш ли често да идваш тук и по работа? Някое птиче е изпяло песничките. Да, обичам много. Обичам това място. Това ми е наистина втория дом. Занимавам се с каскадьорство и кино като цяло. След като мине супер готиното парти, на което ще си скефи много, какво следва за вас от утре? Нови проекти да разкажете нещо по-интересно? Ще съм искрен с вас. Имаме малко детенце. Ще ходим да си го вземем. Какво по-готино от това? Ами добре, пожелавам ви много готини и лични и професионални успехи в спорта и в киноцентъра и тази вечер на Лояко парти. Много ти благодаря. И на вас благодаря. Също благодаря. Лека вечер. Чао, чао. Джоана, здравей! Много се радвам винаги да те видя. Преди малко видяхме брат ти. Той да. Също с много готин аутфит и ти си много яка. Много. Направо, според мен си правите батали за визите. Понякога да, така слуша. Но все пак сме семейство, така че гледаме и вървиме заедно напред. Да не излагате фамилията, ла фамилия. Тази вечер всички много се кефим, защото ще избухваме на
всичките, най-вече In The Club. Това ми е любима, това е класика. Абсолютно. Да. Какво ново да очакваме след теб? След голямото парти винаги идва много работа. За чужбина и ме очакват много тежки мачове, защото все пак знаете, че съм боксерка. В момента снимаме Ред Соня с моя екип, които са там. И цено, Бояна се едно мой втори дом, защото всеки ден съм тук от 5 часа сутринта. Всеки ден. Супер, ами днес ти пожелавам до 5 часа сутринта да е партито. Хайде. Чао, предизвикана си. Благодаря.